Значи, това, което днес ще видите, е малко пранк към кучето ми. Ела, куче. Малко реакция и малко социален експеримент. Добре, да ходи си, виждам, че не ти седи тук. Но може би от трите неща най-много ще бъде пранк. Ето какво ще се случи. Закари, който до сега не е виждал кучето, всъщност виждал го е, но много-много отдавна, т.е. кучето не го познава. Ще се маскира като крадец и уж ще проникне тук в моя апартамент, за да открадне някакви неща, както по принцип правят крадците, и ще видим как кучето ще му реагира. Идеята за този клип е вдъхновена от една истинска случка, в която преди около месец у нас влезе крадец и кучето не му реагира така, както очаквахме то да му реагира. Можете да видите един подкаст, видео подкаст, който заснехме с Закари, в който аз му разказвам за това какво се случи ето тук. Ако искате малко повече контекст в историята. Забравих интрото. Значи преди да минеме напред, трябва да кажа, че долу в описанието може да намерите Мъци магазина в Кондас или ето тук, откъдето може да се здобиете с Мъци мърч, примерно ето този дизайн и много други дизайни, идват и нови дизайни за моя магазин и за този на Боян, които разработваме. Също искам да кажа, че направихме инстаграм на Кондас, където може да ги последвате, за да участвате в бъдещите giveaway. И за последно, преди да минаваме напред, дайте палец нагоре и натиснете камбанката, за да сте сигурни, че няма да пропускате бъдещите клипове в Мъци канала. Сега накратко, какво ще се случи? Ще сложа камери из целия ми апартамент. Ще симулирам как излизам, ще кажа чао на кучето, то седи тук до мене, но едва ли разбира за какво говоря. Ето затова мисля, че ще бъде много готино да пранк на кучето, защото мога да говоря за пранка без то да разбере. И след това то не може да ми отвърне и така да направим пранк война. Ще се направя, че уж излизам, няма да заключвам вратата, Закари ще ме чака в хода, където ще се размениме, след няколко минути той ще проникне в апартамента, правейки се на крадец, и ще видим кучето как ще реагира. Така че, нека да започваме! Така, добре! Айде, Зинка, излизам, няма да те пранквам. Какво ти говори, ти си куче, не разбираш. Така. Айде и да пазиш къщата, докато ме няма. Какво ти говори, ти не разбираш. Чао, Зинка.
Здравейте на всички. За всички, които чуете какво се случва. Снимаме клип с Мъци. Много интересен, ще го видите в неговия канал. Тъй. Сега, какво правим? Мито, чакай да се пустим някоя песен тук. Остърно. Тръгна ли? Как се чува този звук сега? Yeah.
Гледи на че. Какво се случва? На, еличкото е нещо. Какво да вземи мощи? Тук? Чакай да кажа. А тя не мога да се обърне докато седем тук. Еми, това е положението. Аз не се виждам тук. Това е. И това беше днешния клип. Всъщност снимам аутрото преди да съм обработил клипа и преди да съм видял кадрите. В смисъл, не съм напълно сигурен какво точно е правил Закари тук, докато всъщност е влизал в ролята си на крадец. Мисля, че го питах и той ми отговори с Мчилигайса. Така че ще бъда изненада и за мен да видя какво представлява този клип. Ако на вас ви е харесал, понеже вие вече сте го видяли, дайте палец нагоре и на екраните пред вас може да видите Vlogbug подкаст канала, където може да видите подкаста, който е така, внася повече контекст в този клип, предишния клип, канала на Закари и моя канал, не за моя канал, няма да има място. Значи подкаст канала, канала на Закари, Мъци магазина и предишното видео. Това може да видите в на екраните пред вас в момента. Чао!